Отче наш, който си на небесата, да се свети името, да дойде царството и да бъде волята, както на небето, така и на земята. Много те обичам, много те обичам. Много страшно беше, много страшно. Тук имаш засечено време. Тук нямаш стандартна, нямаш планирана ситуация. В един момент се чувстваш така близо до, да не кажа Господ, но върнал си някого към живота. Днес ще го дигна да стъпи на крака, да направи няколко крачки, защото не е ходил от месеци, нали? Втория ми живот. Паднах от височина. Всичко дойде толкова неочаквано, като едно торнадо ни повлече. И това да се окажи, както прави се. Ама да плачеш, мама. Ще гледаш тази статуса, да целуваш тук, без да плачеш, мама. Ще му говориш да се оправя, да го изцели. Всички болни направя него. Да види таткото. Илия. Така, добре ми. Добре, нали? Хайдеш на това, което се правил. Може ли да празнуваме рождения в един с татото, иначе без него не. Тук ли беше? Забрано. Ей, като кажи, че от той ми е рождения ден да го празнуваме с теб, иначе сам не. Чекай се. На бузата, мам. Да. Това да се окажи, татко, прави се. Кажи, татко, искам да се оправяш, да се възстановяваш по-бързичко. Илия, да се правяш утре на сина ти рождения ден. Той се страва на главата, опериране. Общо взето в кома, въпреки че няма съзнание, няма на ниво на съзнание, не може да ни помогне по никакъв начин. Просто го вдигаме, слагаме да седне на един стол, да преседява по-дълго време седнал, да се стимулира по някакъв начин с това дразнене на мозъчната дейност. Дайте бързо една ръкавница, да не една жена иска на лошо нещо подложи. Вземи детето оттам. Беги пее да опремнажи. Беги там. Ти дайте бързо една носилка. Искате ли кислород в количество? Винаги, когато не успеем в лечението и за такива пациент, живеем с някакво чувство за вина. Защото когато съобщаваш, това е един изключително тежък разговор на близките, лошата новина. Всеки лекар го прави, реаниматор, който работи в такава среда, с някакво чувство, че не е успял, че се оправдава пред близкия, че не е успял. За щастие, масата от
близките на такива пациенти са интелигентни, умни хора и разбират за какво става въпрос, но тук-там се срещат и единици, които се настройват и отправят една вълна от агресия към лошия вестител в случая. И в такива моменти е много тежко, защото освен всичко друго оставаше неразбрано. Със смъртта никога не се свиква. Никога не се свиква, независимо дали е млад човек, възрастен човек, какво се е случило. Никога не се свиква. Но съм се научила да гледам на тези ситуации с така съзнанието, че всичко има начало, има и край. Виждам, че 40% не спорят, това е добре. Нормалният, умният човек няма как да не изпита такива чувства. Аз съм ги изпитвал. Само, че сам гледайки иконата. Стоп ли са сега? Имат и такива ситуации, които са наистина странни, необясними, ситуации, в които от страна на хирурзите няма повече какво да се направи. От нас е направено максималното, изключително тежко състояние и следващите няколко дни страхотно подобрение на пациента, изписване от реанимация, така че със сигурност има и някой, който решава дали нашите усилия ще има ефект от тях или ще се случи нещо друго. Се усмихна ли? Защо е реанимация? Защото другите отделения е скучно. Хубаво да има малко повече движение и от време на време малко екшен. Как се чувствате? Добре. Добре ли ви гледаха с нощи като персонал? Абсолютно. Или спаха? Аз спах. Колко дена е той тук? 30 дена почти. Ти ставаш ли така да стъпиш около леглото, да се движиш? И седа на стол. Седиш на стол. Дино? Браво. Той е наистина даже категоризиран по-трайно, в смисъл до справен стоеж. Това какъв беше случай? Аз го забравям. Беше паднал от втория етаж. Да. Беше преминал от единия балкон. Ти да не си в болница? Не, помага. Помага. След като си забравила ключовете. На съседката. Вътре Дали така беше? От тук мина, сега вкъщи как ще се оправиш, не знам. Събирам се. Защото не дал обяснение още. Какво е търсил на балкона? Има специалности, в които всеки ден ежедневието е свързано с цветя, бомбони, радост. При нас определено не е така. Обаче при нас, когато пък се постигне успеха, той е толкова голям, че не може да замени всичките тези цветя и бомбони. Както тази сутрин. Знаете ли, че аз за първи път разговарям с този пациент? Днес ще го дигна да стъпи на крака, да направи няколко крачки, защото не е ходил от месеци, нали? Да. Втория ми живот. Какво се случи? Падна, ходиш с очи. Това ли каза? Добре ли си? Как ще направим? Направим, трябва да ги вадиш сутрета. Има предвид, че преди една седмица излезе. Два малки сина. При нея на 3 години и половина, другия на 9. Просто имат нужда от него. И всеки има нужда, не само деца. Всичко ще е. Много ще се оправи. Че ще може да започне нов живот. Тези, които са минали през нас, през нашата мелница или както го наричам понякога през нашия сервис, обикновено с тях ставаме приятели после до живот. До живот.
Едно време казаха, приятелствата от казармата са най-истинските приятелства и приятелствата от болницата. В реанимацията пък съвсем. Да, защото там почти винаги се касаят за втори живот, ако е казал Господ. Исках само да ви кажа, че много ме трогнахте с този СМС, въпреки че сестра ви почина в края на краищата, но... Да, но ние знаехме на къде върват нещата, и вие, и аз, и всички близки. И просто този жест, който направихте, да не бъде вкъщи в тези трудни последни дни, това ни спасихте от много неща. Най-вече чувството, тъгата. Всичко хубаво ви пожелавам, да сте жив и здрав 100 години. Това нещо няма цена. Значи, колкото и бомбони, и букети да има всеки ден, това да го преживееше. Това ме зарежда. Нали, за да продължи човек, му е нужно така да се зарежда. Добър ден. Мама, много те обичам, много те обичам. Потърпи, мама. Голямо състояние беше. Ама ти си голям боец. Това всичко си успява и тук ще успееш, мама. Молиш ли се? Забравила ли си? Отче наш, искаш ли да я кажа сега? Отче наш, който си на небесата, да се свети името, да дойде царството си, да бъде волята, както на небето, така и на земята. Много те обичам, много те обичам. Най-много благодаря на екипа, който толкова добре се грижише за него. Върнаха ми надеждата, че моят син е млад, че има още да свърши толкова хубави неща, че той и не е женен още, искаме. И ние като всички родители да имаме внученци, да се радваме. Много страшно беше, много страшно. Всичко дойде толкова неочаквано, като едно торнадо ни повлече. Тук имаш засечено време. Тук нямаш стандартна, нямаш планирана ситуация. И това е всеки ден един тест, един нов изпит. И ти трябва да вземеш бързо решение, защото това не е планово лечение. Тоест няма време за мислене. Стояне! И аз се пробвай да ми стиснеш ръката. Чуваш ли ме? Ако ме чуваш, затвори очите и ги задръж затворени. Чуваш ли ме? Айде, трябва да ме чуваш. Затвори очите. Не, искам да ги задържиш за няколко секунди затворени, за да разбера, че ме чуваш. Иначе по друг начин няма да мога. Добре. В началото ме е било много страх. Просто самата отговорност, че държи живота на един човек в ръцете си, ме е карала да се изчерпвам от притеснение, от страх, буквално от страх. Но затова съм свикнала да си потискам емоциите, защото знам, че страха и паниката са много вредни в нашата специалност. Трябва да си с хладнокръвен и с ясно съзнание, излишните емоции са вредни, дори и положителните емоции. Въпреки че си казваме, излизаме от болницата и нещата не ги пренасиме вкъщи, пренасиме ги. Поне аз. Съм сигурен, че и колегите. И тежко е, но ние сме избрали. Първият случай, който никой няма да забравя, беше 18-годишно момиче, което стана донор. За съжаление, тя беше намерена в безпомощно състояние с много тежка съдба. Близките бяха дали съгласието си да се
осъществи трансплантацията. Тя стана донор и понеже бях нощна смяна, пазихме българците органите по протокол. На сутринта аз нямах сърце. И когато трябваше специално момичето да се свали вече, за да се осъществят различните манипулации, тогава аз се разплаках и казах, аз нямам сърце. Да си иде от живота точно на 18 години, бих казала, че не е честно. Не е честно просто. Но пък погледнато от другата страна, благодарение на нея се спасяват няколко живота. Не може да работиш нещо такова и да не го изживяваш. Няма как. Много неща има неприятни. Особено на хора, които са сами и някой се грижи с тях. Аз като работих спешното, постоянно ни караха хора и възрастни, и тежко болни, и всякакви, които просто някой се погрижи с тях. И си приключваха при нас. Всъщност как реагирам на болката на пациенти? Винаги гледам огледално. Винаги заставам от срещната страна, защото винаги може да си на място на тези пациенти. През цялото време съм била в да не си мислиш, че съм те изоставила. През цялото време съм била в после, когато можеш да говориш, много ще се говоря. Нали? Нали, мама? Много те обичам силно. На мама силно хубаво, чест. Пак ще дойда, мама. Няма да плачеш. Нали? Обещай ми да издържиш. Обещай. Ще бъдеш силен, нали? Айде, мама. Чао. Чао. Мама пак ще дойде. Айде, мишка. Майчице, отдъхнах си. Много бях притеснена, че вчера не ме позна, но днеска е добре. И ми се усмихна няколко пъти. Щастлива съм, днеска съм щастлива. Ох, да са живи и здрави целият екип. Всички, че ми върнаха надеждата. Боже Господи, голямо изпитание, голямо изпитание.